Звучи малко клиширано, 100% ще прозвучи клиширано, обаче в началото на лятото имах някакъв сън, в който ми беше казано, че трябва да спирам да снимам постоянно. Аз преди това се бях фокусирал само и изцяло върху модата. И така, цяло лято не спрях да снимам, снимах всякакви неща, които виждах и ме заобикалят. Сега също продължавам. Правим различни проекти и неща, независимо по кое време на денонощието. И така лека по лека събравяме някакъв материал, който според мен трябва да отлежи, да направим добра селекция и да се покаже на хората. В някаква различна от модната светлина. Имаме един приятел от Лондон, Йово. С него спишем от 3 години в една социална мрежа Behance. И той дойде в началото на лятото, запознахме се. И тогава ми показа няколко лични фотографа. Джой Малицовиц и Койн. Още един фотограф. Те бяха някакви супер агресивните по време на снимките си на улицата и някакси ме вдъхнови и това нещо, как да кажа, видях някаква възможност да излезна от комфортната си зона, защото по принцип съм супер интровертен и реших, че като имам контакт с хората на улиците и си говоря с тях и се опитвам да им обясня защо и как ще ги снимам, ще израсна лично по някакъв начин като личност. И взе, че ми хареса, се получаваха все по-добри неща. Не ограничавам фотографията с модна или улична, за мен това е някакъв изкуствен начин на изразяване. Така че гледам да се забавлявам максимално, да извличам максимум от всяка ситуация. Така се случва и с този вид фотография. Уличната фотография е нещо уникално само по себе си. Някакви моменти, които изобщо не са, как да кажа, спонтанни, ненагласени, направо истински такива, които могат да докоснат по най-добрия начин. Никой не може да нагласиш и да подредиш такъв кадър, който се случва на улицата, затова никога не се опитвам да го променям. И мисля, че това е нещо, което ми дава много вдъхновение за останалата ми работа и се опитвам да ги миксирам двете неща, ако е възможно, за да добия някаква стойност с модната сесия, комбинирана с красотата на модната сесия, комбинирана с реалността от улиците и ситуацията на хората. Мисля си, че хората все повече и повече търсят нови гледни точки и отиват на изток, даже вие сте тук за да направите някакъв проект за България и навсякъде има какво да се покаже, навсякъде има красота. Мисля, че тук има нови възможности и хоризонти, които могат да се вият и да дадат отговори на някакви въпроси, които не можеш да намериш на друго место. Мисля, че хората, които са на върха на властта, крадат повече, отколкото могат да изхарчат те самите, техните деца, внуците и правнуците им, което е брутално по някакъв начин. И изкуството е някакъв начин да покажеш на света по по-интересен, как да кажа, по-красив начин това, което се случва тук. Надявам се и мисля, че тепърва това нещо ще се оцени. Смисъл, аз го оценям като такова, обаче тепърва хората ще видят, че тук има интересни ситуации, случки и зад тях всичките омачкани физиономии и хора, които са по улицата, има някаква светлина и някаква надежда, която в даден момент ще наделее над тази цялата мръстия и ще стане по-добре за всички. И мисля, че този момент е близо и затова искам в момента да го запечатам, да го запазя по някакъв начин.